Здравейте, прекрасни хора! Току-що една от момичетата ни в групата, буквално преди няколко минутки, написа един коментар, който много дълбоко ме докосна. И тя написа така: не знам как да обичам себе си. Помислих си какво е в този ден на хората, които нямат половинка в живота си или пък имат човек до себе си, но не се чувства достатъчно щастливи в тази връзка, не се чувства достатъчно оценени и пълноценни в тази връзка. Какво ли е в ден като днешния за такива хора, които буквално се чувстват притиснати да показват някакви патосни чувства, да изразяват някаква много-много силна любов и да демонстрират красиви взаимоотношения? Този коментар на това момиче, което в същото време тя се казва Милена, което е едно супер интересно съвпадение, буквално ме върна: здравей, Милена, много вярвам, че ме гледаш в момента, защото този лайв е специално за теб, но и вярвам за много други хора, които имат нужда от него точно в днешния ден. Този коментар ме върна много назад във времето, когато живота ми беше абсолютна бъркотия и нищо в живота ми не беше такова, каквото ми се искаше да бъде. Това беше един много тежък период от живота ми, в който аз имах невероятни здравословни проблеми, ама говоря за сериозни. Имах невероятно объркани взаимоотношения с човека до мен. Нямах къде да живея. Нямах никакви възможности, по никакъв начин не се чувствах стабилно, финансово стабилна, ама по никакъв начин. Това беше един безумен период от моя живот, но един епизод от живота ми, който беше факт. И един епизод от живота ми, който ме накара и ме провокира да търся. И тогава аз осъзнах: ами, аз нямах връзка със самата мен. Тази връзка беше повърхностна. Тя беше по-скоро критикуваща, отколкото нещо градивно и здравословно, което се случва между мен и мен самата. Как можеше нещо друго в живота ми да бъде окей? Как можех да бъда удовлетворена от който и да е аспект на живота ми? Защото този период, за който разказвам в момента, беше наистина период, в който аз нямах нито един аспект от живота ми, който да бъде поне малко наред. Когато се връщам назад и когато си спомня какъв човек съм била, какви са били така моите вътрешни монолози, какви са били моите вътрешни борби, осъзнавам, че аз самата не съм знаела в този период как да обичам себе си. Не съм знаела откъде да започна. Не съм знаела откъде да подхвана цялото това взаимоотношение. Дори не е имало кой да ми каже, че онова, което трябва да започна да изграждам, е точно тази връзка, точно тази обич към самата мен, точно тази подкрепа към самата мен, точно това доверие и уважение към самата мен. Нямаше кой да ми каже. Аз обаче исках да изляза от този омагьосан кръг, защото когато човек няма връзка със себе си, когато тази връзка не е здравословна, той започва да се върти в един омагьосан кръг. Превръща се в безумна жертва, която непрекъснато се чуди защо още и още и още и още неща се изливат отгоре в живота му. В такава ситуация бях тогава. И сега, когато това момиче Милена ми написа това точно в ден като днешния, връщайки се назад, си дадох сметка къде се намира тя в момента и къде съм била аз тогава. Дадох си сметка, че нас никой не ни учи в училище как да обичаме себе си здравословно, как да ценим себе си, как да изграждаме тази връзка. Никой не ни е учил и вкъщи. Не са ни учили и нашите родители, защото за самите тях това не е било нещо, което е било важно. Не защото не са искали да дадат най-доброто за нас. Никой не ни е обяснил, че най-важното нещо, което трябва да изграждаме, е точно тази постепенна здравословна връзка, обич, взаимоотношение с нас самите. Как можем да очакваме някой друг
да е влюбен в нас, някой друг да уважава нас, ако ние самите не харесваме онова, което сме. И ако ние самите имаме вътрешен конфликт и огромни противоречия във вътрешен план. Да, знам, ние сме такива хора, че никога няма да харесваме себе си до край. Разбира се, че е така. Аз самата съм такъв човек. Винаги има още нещо мъничко, което имам нужда да изградя, да доизмайсторя вътре в самата мен. Но човека, който съм сега, точно тази сметка си дадох преди малко. Когато се върнах назад в годините и сравних себе си сега с човека, който съм била тогава преди много години. Да, аз имам прекрасна връзка с човека до мен, съпруга ми, мой партньор в живота. Защото първо, аз съм стабилна и стъпила стабилно вътре в самата мен. Да, аз имам стабилни взаимоотношения с близките около мен. Аз срещам любовта навсякъде. Аз срещам любовта в хората, с които практикуваме заедно, в хората, които срещам, в дома ми, в взаимоотношенията ми с детето, в взаимоотношенията с любимия ми човек, защото аз съм изградила стабилна връзка с самата мен. Само когато стъпиш стабилно на теб, само когато започнеш да изграждаш това взаимоотношение, можеш да очакваш това нещо да се разлее във всички останали аспекти на живота ти. Защото такива са законите на Вселената. И аз много добре познавам онзи омагьосан кръг, в който едно нещо не върви, после идва и друго, което не върви, после се разваля и трето и пето, различни аспекти. Но те не идват за да ни накажат. Те идват само за да ни покажат, че трябва да сменим посоката. И да, най-важният въпрос, който винаги ме е вълнувал, е как да го направим. На първо място е осъзнаването. И това, което ми каза Милена, не знам как да се грижа за себе си. Това означава, вече искам да се науча как да го правя. Това е първата и най-важната крачка. Да поискаш да го направиш. Защото много хора дори не осъзнават, че имат тази потребност. Така както аз не съм го осъзнавала преди много години. В момента, в който осъзнах, че връзката с целия свят и с всички аспекти на живот се гради във вътрешен план първо и след това навън. Тогава започнах да преобръщам живота си. И тогава, точно като много от вас, започнах да си задавам въпроса как да го направя, как да изградя тази стабилна връзка, така че тя наистина да почива на една стабилна основа, така че тя да има за база един стабилен фундамент, не фундамент, който се кълтушка. И тогава започнах да мисля какво е онова, което може отново да ме доведе при мен самата. Защото аз съм най-важният човек. И защото, както бях написала днес в групата ни, когато се влюбиш в теб, когато се влюбиш в теб, това е началото на един доживотен романс. Ти ще пребиваваш в собствената си компания през целия си живот, без изключение. И взаимоотношението, което имаш със самия теб, във всеки един момент ще се проектира, ще се прожектира, ще се манифестира в взаимоотношенията, които имаш с целия свят. И само когато се влюбиш в теб здравословно, можеш да се влюбиш истински в живота и да започнеш да го живееш пълноценно. Как, питах се аз, как? Тогава вече бях започнала да медитирам. И тогава осъзнах, че медитацията, хора, медитацията е най-бързия път да стигнеш до себе си, защото това е време, в което ти осъзнаваш себе си. Това е време, в което притихваш, в което изваждаш себе си напред, започваш да осъзнаваш какво се случва във вътрешен план. И тогава създадох, в голяма степен провокирана от нуждата за самата мен, тази медитация, която е супер специална. Обичам и харесвам себе си. Затова я направих само за момичета, защото при момичетата това наистина
е базов фундамент, за да се изгради всичко останало, защото момичетата имат нужда от тази здравословна връзка с самите себе си. После, като свърша лайфчето, ще сложа линкчета към тази практика, за да видиш малко повече информация за нея. Можеш да я вземеш където и да се намираш по света. Но това е най-важното. Когато започнеш да градиш връзка с себе си във външен план, много хора започват от външния план. Аз самата съм правила такива опити и те наистина изглеждат като гротеска. Много хора си казват, грижата за мен е да ходя всеки ден на фризьор. Грижата за мен е да пускам снимки от най-луксозните места, където ходя. Грижата за мен е да съм заобиколен с някакви скъпи вещи. Това не е грижа за теб. Това е грижа за някакъв външен аспект от теб, който няма да ти свърши работа. Тези неща са прекрасни, разбира се. Чудесно е да бъдеш заобиколен от красиви неща и да правиш красиви неща за себе си. Но колкото повече се заобикаляш с красиви неща, толкова повече ще зее дупката в теб, защото тя се намира дълбоко вътре в теб, а не в нещата, които са навън от теб. Не можеш да наваксаш вътрешна липса с външни предмети и неща. Така както не можеш да наваксаш любовта към детето си с играчките, които му купуваш. Любовта към детето е метафората на детето вътре в теб. Обичта на детето вътре в теб не може да бъде наваксана с някакви външни играчки. Тези външни играчки могат след това да допринесат живота ти да става все по-прекрасен, интересен, вдъхновяващ и приключенски. Но само ако ти първо си стъпил на тази база и ако точно в днешния ден си усетил тази празнота, значи е време истински да се погрижиш за тази връзка, истински да направиш нещо за теб. Защото това същество, което живее вътре в теб, то крещи за твоето внимание. То крещи за твоето внимание. И всички онези емоционални неразположения, които преживяваш, депресиите, дискомфорта, прекалената енергичност, прекалената раздразнителност, всички онези емоционални състояния, в която и палитра да са те. Това е детето, това е съществото в теб, което крещи за твоето внимание и за твоята любов. И в началото ти се опитваш да го наваксваш, да наваксваш тази вътрешна любов с шопинг, с прекалено много обръщане навън, непрекъснати вечери с приятелки. Те са прекрасни, те са прекрасни, но не можеш да заглушиш с външни неща тази дълбока вътрешна изконна потребност да общуваш с самия теб. Да общуваш с самия теб, да осъзнаеш самия ти от какво имаш нужда, да осъзнаеш кое е онова, което ще накара душичката ти да разцъфне, да се усмихне и да изгрее. Аз познавам пътя много добре и познавам лечението и това, което аз предлагам, е онова, което истински съм изпитала. Това е през медитация. Това е най-дълбокия начин, защото започва свързването с теб на ниво подсъзнание. Точно там е мястото за връзката, за онова кликване, което малко по малко започва да се случва. Ето това е отговора на въпроса как. Как да заобичам себе си, ама не онази външна, показна обич към мен. Ти я срещаш навсякъде, нали? И тя ти дрънчи на кухо. В момента всички се опитват да докажат тази обич към тях самите. Когато имаш потребност да доказваш нещо, значи нещо дълбоко в сърцевината липсва и не е на мястото си. Ако то е на мястото си, ти няма да имаш нужда да го доказваш. Както много обичам да казвам, хората на бъдещето ще се лекуват основно и само с медитация, защото всичко, което се случва в живота ни, се случва първо ето тук и ето тук. А медитацията е това, което лекува. Когато излекуваш ума, емоциите, взаимоотношенията с теб самия, тогава ще се излекува и тялото.
тогава ще се излекува и живота ти. Тогава ще се излекуват и взаимоотношенията с човека до теб, с детето, с родителите, с приятелите, с колегите в работата, с живота като цяло. Защото взаимоотношението ти с живота като цяло, то е производна, то е проекция на взаимоотношението ти с теб самия. Така че, прекрасна Милена и прекрасни хора и прекрасно същество, ако точно в днешния ден си усетил, че имаш нужда от още нещо, че имаш нужда да влезеш наистина навътре в тази връзка, че връзката, която поддържаш за себе си, стои някак на повърхността, стои някак показна, стои някак празна и куха и буквално дрънчи на кухо. Ако си успял да осъзнаеш това, това е най-добрата първа крачка, от която да започнеш. Аз съм се погрижила за решението първо за мен, след това за всички вас. И си давам сметка, че тази медитация обичам и харесвам себе си. Едно от най-ценните неща, които съм създала, едно от най-работещите неща, които съм създала. Как можеш да бъдеш здрав, ако ти не си заобичал здравословно, разбира се, себе си? Когато заобичаш себе си, ти ще поискаш всичко в живота ти да се случва по най-добрия начин, защото ще осъзнаваш, че заслужаваш добрите неща да идват в живота ти. Когато заобичаш себе си, ще поискаш да бъдеш здрав. Когато заобичаш себе си, ще осъзнаеш, че вече не искаш да бъдеш в тази отровна връзка, която изсмуква всичката ти положителна енергия, независимо дали тази връзка е с човека до теб или с някой близък приятел. Когато заобичаш себе си, ще осъзнаеш, че имаш нужда да направиш някакви здравословни промени в живота ти. И те ще започнат да се случват естествено, защото онази дълбока, изконна връзка с самия теб ще започне да излъчва вибрации, ще започне да вибрира вътре в теб и тя ще започне да променя и да изисква промяна в нещата, които имаш в живота си и начина, по който те са структурирани в живота ти. Това наистина е базовия фундамент. Да, прошката, ще говорим за нея малко по-нататък, защото да простиш на себе си, това наистина е най-базовия фундамент, но много хора не са готови за прошката. Но когато заобичаш себе си, ти дори това ще поискаш, да простиш на хората, които са те наранили, защото ще го направиш за себе си, а не за тях. Ще поискаш да ти улегне на теб, ще поискаш да се обърнеш напред към бъдещето, защото когато не си простил, ти гледаш назад към миналото и към онази болка, която вече е част от миналото. Когато заобичаш себе си, тогава започва да се променя целия свят. Това е, което исках да ти кажа точно в днешния ден, защото уверена съм, че има много хора, които се намират на мястото, където съм се намирала аз преди време, и много хора, които се намират на мястото, на което се намира Милена. Този зов, който тя отправи. Не знам как да обичам себе си. Ето как. Ще сложа линкче след малко. Опитай. Повярвай ми, това ще бъде нещо, което ще започне да преобръща вътрешният ти свят. Първо ще го преобърне, след това ще започне пъзел по пъзел да го пренарежда. По здравословен начин. Ще откажеш да бъдеш жертва на хора, обстоятелства и събития, защото ще започнеш да обичаш себе си, ще започнеш да стъпваш на себе си, ще пожелаеш да живееш в хармония, защото ще обичаш себе си, ще пожелаеш да имаш здравословни взаимоотношения, защото ще обичаш себе си, ще пожелаеш чудесата да започват да се случват, защото ще заобичаш себе си, ще пожелаеш да се събуждаш с усмивка, защото ще заобичаш себе си. Здравословната връзка с теб. Защото когато заобичаш себе си, ти ще встъпиш в един доживотен любовен романс с теб самия. Когато флиртуваш и влезеш в такъв
любовен романс с теб самия, здравословен, тогава ще можеш да влезеш и в такива здравословни взаимоотношения с всички останали около теб. Пътя се случва малко по малко. Тази връзка се гради малко по малко. Тя не става наведнъж. Тя не става за 3 дни. Но осъзнаването, че имаш нужда от нещо такова, е първата огромна крачка, която вече е започнала да преобръща живота ти. Щом се запиташ, щом си дадеш сметка, аз не знам как да обичам себе си, значи ти вече си казал, аз искам да се науча как да обичаш себе си. Аз ще те науча как да обичаш себе си с медитация. И това е най-прекия път към вътрешната ти същност и сърцевина. Сега си помисли, какво е онова мъничко нещо, което можеш да направиш за теб точно сега, точно в този момент. Онова мъничко нещо, което да те направи малко по-щастлив и което да те накара да се усмихнеш. И го направи. Това е нещо, което ще направиш за самия теб. И живей един слънчев, прекрасен и медено-меден ден, защото когато започнеш да встъпваш в здравословна връзка с теб, живота започва да се изгражда все по-прекрасен и все по-прекрасен. Нека е вдъхновен денят ти. До скоро!